Здравейте, трейдери, и добре дошли на нашия канал. Днес ще направим един кратък седмичен обзор на къде да очакваме да се движи пазара и по-конкретно за евро-долар. Евро-долар, както знаете, в предишни анализи и видеа съм го споменавал, че счупи структурата и обърна посоката за надолу. Ето тук имахме смяна на структурата. Очаквахме след смяната на структурата цената да навлезе в OTI зоната на дневна времева рамка. Съответно тя докосна перфектно с опашка и изпълни анализа. В същото време при докосването на OTI зоната ние виждаме, че цената е реагирала от зона на supply и пропада надолу. След пропадането изпълни конфигурацията, която е за ето тази фигура, наречена пеперуда, взе нейният take profit, но движението все още в нисходяща посока не е приключило. Очакваме в момента да направи откат от настоящата позиция. От петък виждаме, че цената затвори bullish с бича свещ, което означава, че има намерение да направи още едно движение нагоре. И това идеално съвпада с правилата за вълновата теория, според която цената трябва да направи още едно движение 8, което от своя страна съвпада перфектно с OTI зоната на дневна рамка, с Fair Value Gap, който е тук, и дисбаланса, който имаме като обем от големите институционални търговци. След което да продължи надолу, да направи деветото движение и да реагира в този даманд. След достигането на даманда ще видим как ще се развие сценария и ще кажем как евентуално цената би продължила своето движение. Както знаете, еврото се движи обратно на доларовият индекс. Точно заради това, нека да разгледаме доларовият индекс, какво показва. Значи доларовият индекс, виждаме, че се намира цената в силна зона на supply. И относно вълновата теория, това е последното движение, което цената е направила и очакваме да направи вече своята корекция. Но като цяло, в дългосрочен план, долара се очаква да върви възходящо, тъй като той смени структурата си. В предишни видеа сме го обяснявали и така нататък. Сега се очаква доларовият индекс да направи корекция до OTI зоната и евентуално да дойде дори да събере ето тази ликвидност, която си остави тук долу, тъй като с ето тази опашка те не я събраха и я оставиха, което е предпоставка да смятаме, че цената може да пропадне доста по-дълбоко от OTI зоната до тук, до ето тази голяма зона, тъй като тя съвпада идеално с профита на тази голяма формация пеперуда, който преход се намира ето тук и перфектно съвпада с OTI зоната. Ако паднем на 4 часа, ще видим, че цената е счупила вече структурата за надолу, т.е. доларът е започнал своята корекция, което означава, че очакваме да се случи това, което говорихме преди малко на дневна времева рамка. В първите часове на утрешния ден очакваме долара да направи корекция възходящо в тази зона и да започне своето пропадане, което да продължи надолу към тези зони, които ние сме означили. Тоест, очакваме цената да направи нисходящото си движение. Това е, скъпи приятели, за момента анализът на евро-долар спрямо доларовият индекс. Ако искате да се научите да правите такива анализи, може да ни последвате в Discord канала ни на Академията, където ще видите как наши студенти правят анализи, как търгуваме, има качени сделки и там ще намерите доста полезна информация. Не забравяйте да ни подкрепите и да ударите палец на това видео, ако ви харесва какво правим. За вас не означава нищо, но за нас означава много и по този начин ни помагате да продължаваме да се развиваме. Желая успешна седмица на всички!